судья Эль-Мария Петрова. Както и Нина Алексиева, Симона Пейчева. Да видим дали ще успее да защити първото си място в ранглистата на въже. 25.875 за Рина Гизикова в момента. Това означава, че тя има по-ниска оценка от тази на Анна Бесонова. И така подреждането до момента е Кабаева, Бесонова, Гизикова. Малко след музиката, но за мен това изпълнение беше най-честито от всички състезателки. Между другото искам да споделя каква е причината, една от причините за парадоксалните оценки, след като някои от звездите изпълняват, например, съчетанията си с грешки и завършват с доста висока оценка. А което до година няма да бъде, е така наречената Special Artistic Characteristic. Това е специална художествена стойност, което до и тази година дава възможност на състезателки, които са си представили трудностите пред ФИГ. Да. И ФИГ ги оценява по различна стойност, колко те струват. Така че, независимо някоя състезателка, без значение дали се е изпуснала уреда и се търкаля по земята, за да го хване. Такива оригинални, да, тя си прави просто оценка, тя си има тая оценка отпреди, така както вчера не искам да споменавам имена. Така се получи. Така се получи. Да, но до година получите... няма да бъде така. Намалено няма е. Няма да споменаваш. Ние казахме, че Симона Пейчева беше най-сигурната, така че всичко, да, останало вече е ясно. Нека докато гледаме пак повторенията от някои от моментите от съчетанието на Симона Пейчева, да те помоля да кажеш кои са основните качества, които така Симона печели.